искам да благодаря на всички, които харесвате клиповете, споделяте ги във Facebook, на тези, които коментират, на всички нови абонати. Благодаря за подкрепата. Днес ще ви покажа как да изпълнявате правилно молитва за коремните мускули. Много добро упражнение. Трябва да се изпълнява правилно, с тежест се изпълнява, така че е много добре за коремните мускули. Прави ги по-обемни, по-плътни. Затова искам да ви покажа как да го правите правилно, за да избегнете грешките и глупостите и да изградите плътна и добра преса за лятото. Изгледайте клипа, надявам се да ви помогне. Добре хора, ето и молитвата. Как се изпълнява упражнението? Изпълнява се с въжета, слагате си килограми, не прекалявайте с килограмите, защото започвате да изпълнявате упражнението грешно. Основни грешки, дърпате въжето отстрани до ушите, го държите. Стягате си ръцете и как трябва да се изпълнява правилно. Тялото е на 45 градуса, дори малко по-нагоре. Свивате корема и изкарвате целия въздух, колкото можете. И пускате бавно. Не да свивате и да ви дърпа тежестта. Свивате и ви дърпа тежестта. Не. Контролирате. Изкарвате въздуха. Контролирате. Контролирате. Основни грешки. Хората слагат много тежки килограми. И дърпате с ръцете. С ръцете. С ръцете и аз мога да дръпна и всички килограми. Но това не е целта. Дърпате ръцете до ушите, застопорявате ги, държите ги здраво и започвате да сгъвате корема. Изкарвате въздуха, защото е кофти, когато го държите в себе си. Изгъните корема напълно и негативните ги контролирате. Не давайте на тежестта да ви дърпа изведнъж. Тялото е на 45 градуса или малко по-високо. Също така, застопорете и краката си, не правете тази грешка, да ходите назад. Максимално изолирайте задника, да не ви мърда, просто свивате корема. Застопорявате ръцете. Бавно. Бавно. Това е упражнението. Надявам се, че съм разяснил някои глупости, които правят хората. Ако сте ги правили и вие, изпробайте, както ви обясних. Ако ви помогне видеото, споделете го във Facebook, помогнете ми да развия канала и ще се видим в следващото.